Паша съм президент на футболния клуб Рубица Бенковски за сезон 2023-2024 година. Отбора ще се представи в... ще участва всъщност в Хасковска областна група. Преди това, че Кърджалийска областна група няма достатъчен брой отбори. Всъщност миналата година бяхме три. Ние, втория отбор на Крумовград и Черноочени. Нашата цел е да участваме в плейофи, евентуално за влизане в Е-група и за това бяхме принудени да отидем в Хасковска група, където ще участват 13 отбора. Трябва да завършим първите три места, за да имаме право да участваме в плейофи. Естествено, първо място, ако бъдем, примерно, втория отбор, който се класира в Хасково, той ще участва като представител на Хасковска група. Естествено от Кърджалийска областна група ние ще бъдем представителите. Имаме тук работник назначен от общината, обаче в момента има здравословни проблеми и се налага аз да се включа. Имаме и треньор на мъжкия отбор, Любомир Руднов се казва, и на децата също Адриан Йордон. Аз имам уверението на община Кирково, че ще помага финансово, а и други спонсори тук от местни, които имат така добър проспериращ бизнес в Германия. Едното момче, което се казва тук от тази джебелската фирма DVG, мисля, че беше. Също е говорено и тя има готовност да помага. Тук други местни бизнесмени и те се включват, за което благодаря.